Здравейте, приятели! Правя това кратко включване с една основна идея. Идеята да си поговорим малко защо би могъл да се включи в въркшопа за ремъчно и верижно задвижване. Това е един от въпросите, които на ежедневна база супер често ми ги задават дали на мен, дали на хора от екипа, звънат по телефона, хора, които да питат Аджаба, какво точно ще има, макар и да е описано, някак си се пораждат едни въпроси в хората, които имат желание да влезат в това затворено общество на механици и така нататък. И истината е, че ги разбирам. Аз ако съм на ваше място, най-вероятно ще имам същите въпроси, най-вероятно същите неща ще яха ме мъчите и така нататък. И едно от основните неща, които изпъква като въпрос, всъщност е не би ли трябвало ремъчното и верижното задвижване да са нещо съвсем елементарно, нещо, което правим на ежедневна база, нещо, което всъщност не би трябвало да ни затруднява, нещо, което някак си не би трябвало да се дава проблем, нещо, което си го можем. И аз наспорвам факта, че супер много хора в бранша могат да сменят един елементарен ремък, едни елементарни вериги и то да стане изключително добре. Основният проблем е, че има един фактор, който повечето хора пренебрегват, един фактор, който не им се ще да е така, един фактор, който всъщност ги спъва на ежедневна база, един фактор, който спъва всички вас на ежедневна база. И това са именно типизираните проблеми. Проблемите, които производителя залага, за да може в последствие да се окажат капан за механици. Капан, който неопитните в бранша падат в него, блъскат си главата и буквално не знаят къде се намират, не знаят какво им се случва, бедстват постоянно. И това е съвсем разбираем процес, защото играта е само за хората, които са подготвени. Не случайно хората са казали, ако искаш да си подготвен, изглади си ризата от предната вечер. И с това кратко включване искам точно това да напомня. Ако искате да сте подготвени за нещата, които ви очакват утре, хубаво е тази вечер, прибирайки се, да седнете и да видите утре с каква риза ще ходите. След като изберете ризата, е хубаво да включите ютията или да помолите жена ви да изглади вашата риза, за да може утре, когато сте в играта, когато сте в нещата, да сте подготвени и да излезете печелищи. Тук съм ви подготвил нещо конкретно, защото не обичам да говоря празни приказки, не обичам да говоря без примери и бих искал да дам един пример за това какво точно ще има в въркшопа за ремъчно и верижно задвижване и какво точно е по-различното от това да сменим просто елементарен ремък или просто елементарни вериги. И аджеба, защо трябва да си гладите ризата от предната вечер. Това са ни валове от 3 TDI, второ поколение. На пръв поглед няма нищо специално при тях. Моторът, който са свалени, обаче някак си не работи добре, не върви, нещо се случва. Това, което би предприел всеки един сервиз, е нещо елементарно. Провери основните неща, да провери как е зацепването, дали има разминаване и така нататък. Истината е, че когато проверяваме зацепването, няма абсолютно никакво разминаване. Обаче, ако се вгледаме по-дълбоко, тук в тези валове има заложен типизиран проблем или така наречения капан за механици. Какво ще рече това? Този вал от едната страна е излят с колелото
на което се хваща дистрибуторното колело на верижното задвижване. От другата страна имаме едно набито колело, което се зацепва за втория вал в главата. Идеята е, че единият вал е вързан за верижното задвижване и той задвижва и другия вал. Какво се случва тук? Тук това колело с времето се износва и се създава предпоставка за превъртане. И когато превърти това колело, се получава изместване на единия вал. И оттам грешна центровка, която вие няма как да хванете, ако не знаете, че тук има такъв тип възможност за проблем. Няма как да хванете, ако не знаете изобщо как да го измерите. Защо? Защото втория вал е нещо, което е пасивно, нещо, което не се влияе от верижното задвижване, от нещата, които по принцип са причина за децентровка на конкретен двигател и така нататък. Така че има много такива точки, които са заложени като капани и е хубаво да се знаят. Много точки, които на ежедневна база могат да ни спънат. И съвсем елементарното нещо, което е смяна на ремък, на верижно задвижване, може всъщност да се окаже един от най-големите кошмари, които са се случили в този месец за нашия сервиз, за нас като механик, който работи вътре. И най-малкото да си изгубим не само времето, ами парите и ресурсите, с които разполагаме. Може да изгубим и клиенти, за които нямаме време, защото се занимаваме с това да установяваме и да откриваме топлата вода, когато тя вече не само открита, но и се използва масово. Така че, ако това не ти стига да влезеш и да букнеш един от последните билети, които остават за събитието, защото, събитието е ограничено. Събитието всъщност е само за хората, които искат следващото ниво, само за хората, които наистина искат да са подготвени, само за хората, които наистина искат да са с тази изгладена риза, хората, които искат да са подготвени в играта. И това, което ти препоръчваме, чекни линка по-горе, за да видиш точно как може да букнеш едно от последните места за събитието. И се надявам, че информацията, която споделих с теб, е била полезна. Надявам се, че вече знаеш нещо ново. Надявам се, че ще дойдеш на събитието, за да видиш всъщност как може да чекнеш, да видиш, да провериш, когато се сблъска с нещо такова, когато клиентите се оплаква и казва, всъщност колата ми не върви, звучи по различен начин, двигателя тресе и така нататък, да можеш адекватно да направиш план за това как да подходиш към проблема и съответно да можеш да предложиш адекватно решение. Надявам се, че съм бил полезен, както припомних линка по-горе. Цъкни, виж как може да се включиш, да се запишеш и да станеш част от едно общество, една затворена група за механици. Едни хора, които не се задоволяват с това, което имат по принцип.